Намирам се на 3000 метра надморска височина. Има ресторант, има църква. Само да си сваля ръкавиците, това е църквата. Има поща и не знам още какво. Направо е невероятно. От тук минаха преди малко 10 на 12 рак-трак. Бяха невероятна гледка. Леко да леко е студено обаче. Там горе се качва лифта. Качи на от 2 на 3000 метра за 10 секунди. Леле, ужас! И после имаше един лифт. И има лифт отгоре до долу. Чувате ли как кръка ми, снега ми скърца под... Ето го и Сашето. Саше, какво стана? А? 16:30 и последната запчата железница надолу.